Здравейте! В днешния супер специален ден на пълнолуние и пълнолунно затъмнение, също така и край на коридор на затъмнението, който беше от 14 до днес 28 октомври и за който със сигурност сте чули и изчели много, че благодарение на енергиите, които се вихрят в момента по астрологичната връзка Телец-Скорпион, много от вас са преразгледали отношенията, в които са, може би са ги прекратили, може би са ги развили, но със сигурност са ги поставили на някакво ново ниво. Ще използваме днешната силна енергия, за да видим какво се случва около нас. Какво сме успели да вземем от този нелек период, каква информация ще достигне до нас, успели ли сме да пуснем нещо от живота си, да изчистим, да структурираме, да започнем нещо ново. Нека видим какво искат да ни кажат картите днес. Картите искат да ни кажат, че всъщност в момента е един такъв период, в който берем плодовете на това, което сме успели да направим. Едно такова задоволство от постигнатото, има много зад гърба ни, още много тепърва предстои. Успели сме да уравновесим тези наши страхове, които са ни ограничавали, пречките, които сме имали в живота. Успокоили сме се, преценили сме наистина какво ни трябва, какво не ни трябва и вече сме готови и сме на прага да започнем нещо ново, да скочим в неизвестното. Всъщност картите са много хубави. Много хубави, защото наистина показват, че хората, които в момента гледат, са доволни. Са доволни в момента, доволни са от постигнатото. Доволни са от постигнатото и са успели да премахнат нещата в живота си, които са се явявали ограничителни фактори. И картата на умереността показва, че наистина да, доволство, освобождаване, хармония и готовност за един следващ етап. Защото наистина от астрологичен гледна точка етапа, който започва, е съвсем различен. Какво ще ни донесе този нов етап? Какво ще ни донесе? Този нов етап ние ще започнем като кралица жезли. Като един човек, може да бъде и мъж, не е задължително да е жена, като човек, който е пълен с енергия, с идеи, който е настроен за реализация и действително дава ни се шанс да започнем нещо, което ще донесе структура и пълнота в нашия живот. Тази пълнота трябва да се разбира асо пентакли в всички сфери на живота. Пълнота в отношенията, пълнота в работата, пълнота, успех в семейството, във всички връзки, задоволство, душевен мир, спокойствие. Картата много добре хармонизира с
дама кралица жезли, защото, да, когато ние сме готови да реализираме новите неща, които ни предстоят и които ще се явят пред нас, те ще донесат наистина един съвсем нов етап в живота ни и този етап ще бъде много хубав. Може би няма да стане толкова бързо и толкова лесно. На някой ще им се види малко трудно, но пък в крайна сметка това ново, в което се впускаме, през каквито и трудности да премине, ще завърши също така и с един нов партньор. Или за тези, които си имат стабилен партньор и не търсят нов партньор, с освежаване на отношенията с настоящия партньор. А тези, които нямат партньор, определено и нова любов. Тази карта е точно под картата на глупака, на шута. Така че да, новото нещо за много от нас ще бъде нова връзка. Още едни карти ще подредим. Да видим какво още, като някакви предупреждения. Да, тук излизат тъмни карти. Какви предупреждения? Какво би могло да ни попречи? На какво да обърнем внимание? Какво би могло да ни попречи по нашия нов път от тук нататък? Астролозите казват, че следващото такова съотношение на планети и астрологически аспект ще настъпи чак в края на октомври 1931 година, което означава, че за един дълъг период от време от тук нататък наистина за много от нас ще започне нещо ново и както видяхме, да, и картите го показват, но да видим какво би могло да ни попречи. Да се пасим от отровни хора. От отровни хора, които биха ни завидяли и биха се опитали да откраднат и от енергията ни, и от хубавите неща, които предстои да получим в живота си. Защото ние сме в етап на трансформация и в тази трансформация, която винаги, особено сега в ерата на Водолея, е свързана с трансформиране на енергията, много от хората ни завиждат, ако ние сме започнали този процес на трансформиране и на ориентиране към светлината. Много хора ни завиждат и ще има такива, които ще се опитат да ни навредят по някакъв начин. Но всъщност, преминавайки през трансформацията, новото, което идва в живота ни, както видяхме и тук, шансът, който ни се дава, ще доведе до там, че ние ще бъдем като императрицата. И императрицата, пак казвам, може да не е жена, може да е мъж, но това е човек, който до каквото се докосне, го превръща в успех, завършва го по максимално добрия начин, извлича резултат от всичко, здрав е, чувства се хармонично със себе си, около него всичко е наред в работата, в семейството, в отношенията. И както видяхме и тук, тази част е за тези, които определено се интересуват от отношения и от любов. Тук тия трите карти някак като отделно се подреждат, а именно новото нещо, което започва, е намирането на нов партньор и този партньор много вероятно е нещата да завършат и с брак. За тези, които се интересуват. А за тези, които са си окей с партньора, тази трансформация и тази стабилизация, която идва в живота,
Също така ще бъде и хармонични и стабилни отношения с партньора. И сега накрая ще изтеглим от този Ленорман едни карти като съвет. Ето така ще преместя, за да освободя място, да изтеглим 3 карти за съвет. Ето така, за да видим какво иска да ни посъветва Луната. Тъй като Луната, особено когато е пълна, тя осветява нещо, което е било скрито до момента. Нещо, което е останало незабелязано по някаква причина. Може би нарочно, може би несъзнателно, но така или иначе сега е дошъл момента на приключване на тази тъмнина и на осветяване на нещо. Нека видим какво е това нещо, което Луната ще ни освети като съвети. Като съвет, като информация. Така. Да видим какво ще иска Луната да ни осветли. Ще изтегля 3 карти. Така. Първата карта е картата на сърцето. Да пазим сърцето си. Да отваряме сърцето си към другите. Да се наслаждаваме на любов, на споделеност. Да бъдем сърцат човек. Да бъдем отворени. Да видим кой в нашето обкръжение, ако не сме забелязали, ни обича. А може да има някой, който ние обичаме и му към момента не сме си дали, не сме го забелязали, не сме си дали сметка, че всъщност ние обичаме този човек. Така или иначе, всичко свързано с сърцето ни е съдбовно. Точно в този момент се случва нещо, което е съдбовно, свързано с нашето сърце. То по някакъв начин ще бъде засегнато, имам предвид по най-добрия начин. Ще участва в нещо, ще направим нещо със сърце. Нещо много важно. Много важно. И в тази колода има няколко допълнителни карти. Едната от които е тази, която виждаме на Охлюва. А именно да си дадем време. Да не бързаме. Да се огледаме внимателно. Да видим какво пропускаме. Какво трябва да достигне до нас. Интуицията ни ще ни подскаже, ако сме отворени да чуем. Полека, бавно да се придвижваме към целта и да нямаме страх от нищо. Защото както Охлюва върви с къщата си и каквото и да се случи, той е защитен, така и ние имаме защита. Защита от самите себе си, защита от висшите сили и да бъдем спокойни, сърцето ни да е будно и да е готово за хубавите неща, които предстоят да се случат. Благодаря на картите, на Луната, на енергиите, на висшите сили и разбира се на вас. Бъдете здрави и с отворени сърца.